Добре хора, здравейте! Това е втора част от отваряне на покупки от Jumbo. Както видяхте, ето, това е слаймът. Сега спирам за малко. Добре, свърших. Нещо, което трябва да направя. Добре. Чакайте. Аз трябваше да махна текстото с ножичко, понеже беше много гадно. Колко е разтеглив. Много е приятно. Много е готин, само че много ми омазни ръката, така да кажа. Добре, спирам за маличко. Добре хора, върнах се. Както видях, не както видяха, по-скоро затворих слайма, понеже малко ми пречеше и трябваше да свършим нещо много важно. Така, към следващото нещо. Ето. Това е мини папчица, отново лилава, да спъхам някакви неща. Не знам точно какви, но да си слагам някакви неща, например, за училище. Добре, спирам за малко. Добре хора, върнах се. И сега ще взимаме другото нещо. Ментос. Добре, сега да го отворим. Няма да гледам какъв е първият вкус. Аре бе. Лимон. Добре, сега ще видим дали ще направя физиономия. No reaction. Добре хора. Sorry мотори, но към трета част.